Здравейте! Това е новият Айрон, по-малкият брат на Туарега, с до 7 места и право на данъчен кредит. Имаме ново поколение матрични фарове IQ Light HD, които в комбинация с светещата емблема не могат да останат незабелязани. Отзад, освен красиви светлини, които могат да бъдат персонализирани според всеки вкус на водача, разполагаме и с доста пространство. Както казах, това е по-големия брат на Тигуана с внушителна дължина от почти 5 метра. Имаме Ergo-Active седалки с функция масаж и активна вентилация. Имаме дигитален кокпит Pro и 15-инчова мултимедия. Радиосистемата Ready to Discover е готова да задоволи най-изтънчения музикален вкус. Разполагаме с дигитален панел за управление на панорамния таван. Нов интерактивен бутон, който освен силата на звука, може да сменя и профилите на шофиране. Имаме IDA гласов асистент, или както ние го наричаме Ида, с ChatGPT интеграция. Здравей, Ида! Колко е часът? Този автомобил е оборудван с добре познатия 2-литров турбодизел. Също така се предлагат както бензинови, така и плагин хибриди. Заповядайте да го тествате в Hobby Car Русе.